Здравейте и добре дошли в още едно видео на Brawl Stars. Днес ще играем от Silver чак до Gold или до Diamond, от едно от двете. Митик. Стигнах само веднъж до Митик. И от едно от двете ще видим колко дълго ще стане видеото и ще го решиме. Също много се извинявам за забавянето. Джон Сина чалендж. Много се извинявам за забавянето с видеята. Просто малко трудно до сега бях на плаж. После се прибрахме, утре заминавам в Лондон и малко кофти стават нещата. Но, нека да цъкаме плей с първата игра. Така, защото вече съм правил ранкед видео, ще показвам игрите, които са, нали, за ранкъп и ще показвам само интересните моменти. Как аз да играя Едгар? И ще показваме само интересните моменти. Затова първата игра трябва да се покаже. Ще пропуснем скучната част за вас, която е началото. И то няма вече време. И нека да започне играта. Вече. Аз взех моя герой. Бъз. Бъз. Така, значи защо седи АФК? Значи мога да го репортна. Да, репортвам го. Този Едгар, ако се опита да не скочи... Скочи да умреш. Нашия морд ще умре и... Оставят ме сам. Да. Бад рандоми. Какво да направя? Да, препортнати са. Значи ще направим друга игра. Защото тази се провали, за нека да видим. Първата ни официална. Не. Да цъкам репорт. Не искай да започнем така. Но... Да, някакво да направя. Вече започва първата игра. Ще пропуснем скучната част. Да започваме към... Чуваме. Първата игра, видеото ще попедалише. Добре. Сега ще скоча. Добре. Това е просто... Защо го оставяте долу? Убило, не? Леле. Не са трудни за убиване. Едгар, ако не убие... Прави се на Едгар Edit Song Tutorial. О, предаде се! Много нечестно е това според от тях. Искам да си използвам Hypercharger. Ще идваш с Hypercharger. О, да. Победа. Дуките, това ми се случи миналата игра, затова няма какво да направя. Наградка. Money. Трябват ми парички. Изчезнаха. Някъде отидоха. Не знам къде отидоха. Обаче знам, че бъз отиде тук. И тук. Така. Сега ще се видим чак на играта за Silver 2. Която е следващата игра? Или тази? Бум! Ето е играта. Бум! Сега, ако
надбия тази игра ранка по Брово. Избери ли Едгар? Да, Едгар. Този герой вече беше избран. Избери един друг. Той го взе една секунда преди мен. Милисекунда преди мен. Разбирам. Една секунда. Джаки. Джаки също е добър герой. Не по-добър Франк явно. Това е Едгар. Право Едгар. Право на Едгар. Право на мене. Много съм добър. Много съм добър. Леса, може да вкарам. Може да вкарам. Така, само чакам другите ми от отбора. Не! Давай! Може да ги отбраниш, къде отиваш? Наши, къде отида нашия? Оле! Какво прави? Не знае, че това не беше играта. Може би? Въпрос? Окей, Едгар. Тук съм Едгар. Добре, пропускаме скучната част. Опа! Почнахме играта. Гаджет. Айде. Бях 82 кръв. Ти бях толкова накосан. Така. Едгар тактика. Също, още нещо, което може да правите, ето така. И във въздуха да се активира така и бачета. Знам, нали много малко време дава, ама това е тъпо, пак ти дава време. Добре, 27% са си 27%. И ги свалих на 27, вече са на 23. Поред мен е беда. Мъртъв. Как ме бе? Аз соло-ембах и да сла. Значи, почти толкова съм сигурен, че спечелихме. Ама толкова сигурен, че от сега ви казвам, че след тази игра ще получа буклук. Знаете ли защо? Защото ранкет Стар Дропа никога не ми дава нищо хубаво. Затова нека да видим какво ще ми се падне. Чудя се дали не познах. И сега ще се видим на играта за 2500. Вижте какво направих. Така, влизаме в Battle Log. Така, нали, зарежда. И тази игра... Направих 3 срещу 1. 3! Трима! Добре, сега съм на половината. След 2 игри пак ще се видим за това. Добре, до след 2 игри. Имам малкото предчувствие, че това е играта. Само... Лекото предчувствие поканих и приятел. И приятелче от моите. Да.
Да. Затова сега трябва да видим. Добре. Правим победата. Бум! Гаджет. Бум, минавам от средата. Бум, преди да са дошли. Бум! Дожвам като луд. Скачам вътре. Убивам. Набих 10% на сейфа. Бум. Супер. 30%. 5 секунди. Опа. Добре, това не се получи добре обаче. С живота си това сейв, защото буквално сигурно вече съм умрел 7 пъти. Не 7 пъти. 3 пъти. Така, трябва да се хилна. Защо? Добре, двамата ще седим така. Ако искаш цяла игра да седим така. Нали? Така. Добре, спечелихме. Така, нека да видим. Това ли беше играта? Как ще остане на 1%? Добре. Защо още играта? Вижда, че има останал сейфа. На 1%. Няма да ни бият. Надявам се да знаят това, че няма как да ни бият. Ние сме на толкова много проценти. Имаме 50 пъти повече. 51 пъти повече. Айде да ги кажем на 50. Казвам, да, печелим. Айде. Нека да видим, това ли беше играта? Да, знаех си. Плюс 202 точки. Това са бая точки. Нека видим. И пак буклуци, като винаги. Това е моят приятел. Така. Сега ще се видим на играта за Gold 1. Така, трябва да се слушах това са. Така, забравих, че играем нокаут. Помислих си, че е баунти. И нали скачам на целия им отбор. И не умрях. Скочих на целия им отбор. Но не умрях. Как съм жив? И аз не знам. Наистина? Нямам си ни най-малка идея. Хей. Но добре, вече ще се видим на играта за Gold 1. 211 точки и също това е играта за Gold 1. Да видим. Почти 100% сигурен съм. Ако е под 150, тогава вече не е играта. Но съм почти сигурен, че ще е. Аз ще избера Пайпър. Перката. Така. Да видим също кой играем. Диагром Dynamite B. Да, прав бях. Само забибях малко. Защото заради скина малко. Да видим. Кой са това? Защо моите са болници? Еде. Не мога да кажа нищо, че се бата рандоми. Един ми е приятела. Така. Не! Питвам се да направя каквото мога. Напишете в коментарите какво мога да... за да се подобра. Да, загубихме. 100% загубихме. На 100%. Да, загубихме. Не е нужно и да го казвам, но загубихме. Затова ще се видим другата, тази по-другата игра. Да. Какво? Плюс 13.
Плюс 13 на загубена игра. Моля. Получих. Плюс 13 на загубена игра. Никога не съм виждал това да се случва. Ама никога. Добро. По-хубаво, че се случва. Много странно, защо? Пак 13 не е много, но за загубена игра да получиш плюс 13 не е, нали, минус 13? Плюс. Има безплатни точки. Ако беше така просто, всяка игра максимум плюс 20 на загуба, ти гарантирам да спечелиш нещо, а не да го губиш. Леле, колко ще да съм щастлив. Но вече загубихме. Мисля. Аз няма да се предам. Няма да се предам. Аз се предам. Уа! Отбора ми? Би. Моля. Пак плюс 13! Пак плюс 13, два пъти подред. Два пъти подред, плюс 13. Леле, никога не ми се е случвало. Ама, като кажа никога не ми се е случвало. Аз съм с Колт. Аз съм Колт. Миналия път на този мап загубихме драстично, но пак спечелихме плюс 13. Ще си изчакаме да почне играта след 10 секунди ми спести. Супер! Спестихме 10 секунди. И също мисля, че видеята ми са без реклами. Този Франк ме иска. Искаме. Ще го как ми затваря начин. Гадината. Как се опита. Много съм добър с Колт. Обичам Колт. Нали ще отворим картата. Ще използва Hypercharge. Ще го използва. Не? Без Hypercharge. Добре, вече го използва. Пайпер как го... Пак водят. Ще изставя. Супер! Ето Голд. Голд 1. Митик Стардроп. Митик. Сигурно нищо хубаво. Но приятел на Голд 3. Не, скоро няма да можем да играем. И ще трябва да го оставя за края на чаленджа. Затова ще се видим на играта ми за Голд. Едно или два? Едно. Загубихме 2 игри, съотборника ми ме напусна. Как може така да ме напусне? Но добре, да почваме сега. Мисля, че това ще бъде за част първа от нашия път за Мастърс. Да, за Мастърс. Ще се опитваме Мастърс на части обаче, защото, както виждате, не мога. И знаете, че имаме 13 дни за това. Това ще е 13 дни. Затова с края на видеото искам да кажа, ако ви харесваше видеото, не забравяйте да оцелите лайк бутона, да се абонирате за канала, за да може да имаме още уникални видеа. И да знаете, видеото в принцип отнема няколко дни, за да се аплодне. Затова, това беше от мен. И искам да ви кажа чао!